Mercedes-Benz C-клас W204. Произвеждан от 2007 до 2014 година, W204 е третото поколение на C-класата и се отличава с модерен дизайн, високо качество на изработка и подобрена сигурност. Това е един от най-популярните компактни седани на Mercedes, който съчетава елегантност и спортен дух. Предлага с богата гама двигатели от икономични дизели до агресивния C63 AMG с атмосферен V8. Включва иновации като система Attention Assist и подобрена динамика благодарение на новото шаси. Може да намерите Mercedes-Benz C-клас W204 на цена от 10 000 лева до 20 000 лева в България. Mercedes-Benz E-клас W211. Произвеждан от 2002 до 2009 година, W211 модернизира E-класата с по-аеродинамичен дизайн и нови технологии. Това поколение въвежда електронна спирачна система SBC, Sensotronic Brake Control, адаптивни светлини и въздушно окачване Airmatic в по-високите нива. Освен това, W211 получава високи оценки за безопасност и комфорт, а дизеловите модели с CDI двигатели остават сред най-търсените заради икономичността и надежността си. Може да намерите Mercedes-Benz E-клас W211 в добро състояние на цена от 8000 до 18 000 лева. Mercedes-Benz SL клас R107. Произвеждан от 1971 до 1989 година, Mercedes-Benz SL от серия R107 е един от най-дълго произвежданите модели в историята на Mercedes. Комбинира лукс, елегантност и мощност и е предпочитан от актьори, политици и бизнесмени през 70-те и 80-те години. Предлага се с мощни V8 двигатели, автоматична трансмисия и твърд подвижен таван. За времето си е бил символ на успех и просперитет. Може да намерите Mercedes-Benz SL клас R107 в добро състояние на цена от 25 000 до 70 000 лева. Mercedes-Benz W123. Това е най-продавания модел на Mercedes за всички времена. Произвеждан от 1976 до 1985, W123 е синоним на здравина и надежност. Създаден като семеен седан, но приет като работен кон, особено в Африка и Близкия изток. Има репутация на вечен автомобил, особено дизеловите му версии. За времето си е бил оборудван с системи като ABS и Climatic, които са били редки в този клас. Днес е обичан както от колекционери, така и от фенове на класиките. Може да намерите Mercedes-Benz W123 в добро състояние на цена от 6000 до 15 000 лева. Mercedes-Benz E-клас W124. Произвеждан от 1984 до 1997, W124 е един от най-успешните модели на Mercedes. Знаменит със здравото си окачване, дългия живот на двигателите и високото качество на изработка. Счита се за последния истински Mercedes от ерата преди масовото производство и електрониката. Включва иновации като двойни гуми с баланс на тегло, 4-степенна автоматична скоростна кутия и по-добра аеродинамика. Можете да намерите Mercedes-Benz C-клас W124 в добро състояние на цена от 5000 до 12 000 лева. Mercedes-Benz SEL клас W126. Произвеждан от 1979 до 1991 година, W126 е флагманът на Mercedes за 80-те години. Това е първият модел на Mercedes с интегрирани въздушни възглавници, ABS и контрол на сцеплението. Кара се от президенти, крале и бизнес елита. Известен със своето комфортно окачване, просторен интериор и неповторимо присъствие на пътя.
Днес моделът се цени заради класическия си дизайн и технологиите, които са били революционни за времето си. Може да намерите Mercedes-Benz S и L клас W126 в добро състояние на цена от 8000 до 25 000 лева. Mercedes-Benz SLR McLaren. Произвеждан от 2003 до 2010 година, SLR McLaren е суперкар, създаден в сътрудничество с McLaren. Захранван от ръчно изработен 5,4 литров V8 с компресор, който произвежда над 600 конски сили и ускорява от 0 до 100 км в час за около 3,8 секунди. Комбинацията от лукс технологии, от Формула 1 и агресивен дизайн го прави един от най-емблематичните мерцедеси на новото хилядолетие. Можете да намерите Mercedes-Benz SLR McLaren на цена над 600 000 лева. Mercedes-Benz S-клас W222. Произвеждан от 2013 до 2020 година, W222 е технологичен шедьовър. Това е първата S-класа, която се движи плавно като магия, благодарение на системата Magic Body Control. Камера, която чете пътя и настройва окачването в реално време. Интериорът е изцяло дигитализиран, а системите за автоматично шофиране са сред най-напредналите за времето. Флагман на модерната ера, символ на напредък и класа. Можете да намерите Mercedes-Benz S-клас W222 на средна цена от 60 000 до 150 000 лева. Mercedes-Benz C-клас W201 или 190E. Произвеждан от 1982 до 1993, W201 е първият компактен седан на Mercedes, който поставя началото на C-класата. Считан за изключително балансиран автомобил с високо качество, моделът 190E 2,316 клапана е създаден за състезания и успява да впечатли дори в сравнение с BMW M3 E30. За времето си има отлична управляемост и здравина, което го прави любим на шофьори и механици до днес. Можете да намерите Mercedes-Benz C-клас W201 или 190E на цена от 4000 до 10 000 лева. На първо място слагам Mercedes-Benz S-клас W140. Произвеждан от 1991 до 1998, W140 е смятан за върха на инженерната мощ на Mercedes. Известен като танкът, този модел е създаден без компромиси. С двойни стъкла, затварящи се автоматично врати, регулируеми задни седалки и масажни функции. Включва нововъведения като ESP, паркинг сензори и телефон в колата. Истински лукс за 90-те, символ на авторитет, доверие и инженерна прецизност. Може да намерите Mercedes-Benz S-клас W140 в добро състояние на цена от 10 000 до 30 000 лева. Това бяха топ 10 от най-емблематичните модела на Mercedes. Надявам се клипът да ви е харесал, ако е така, харесайте клипа и се абонирайте. До следващия път!